И един съвет: не дейте много да слушате мнението на околните, кой какво ще ви каже, кой какво мисли за това, което искате да правите. Защото хората винаги ще имат мнение, критики, ще изразят мнение. И обикновено най-близките ще ви се присмеят най-много на наудничевите идеи. А на вас не трябва да ви пука много, защото трябва да живеете живота си като видеоигра, в която вие сте главния герой, а не някой друг. Така че, ако искате да, примерно, да правите видеа като мене, да се излагате пред семейство и познати, въобще не трябва да ви пука кой какво ще каже и ще си помисли. Защото вие си вървите по вашия път и си документирате вашия живот и сте главният герой в вашата игра. Та мисълта ми е, че не трябва да давате отчет на никой защо правите това, което ви прави щастливи. Освен ако не е нещо деструктивно, разбира се.